Старозагорска област през 2017 година е постигнат обхват на подлежащите на имунизация и реимунизация до 18 годишна възраст 96,41%. Като цяло, с имунизация и реимунизация на деца до 18 годишна възраст, вие ще разберете по-нататък защо говоря до 18 годишна възраст, имунизационният обхват е 96,41%. Като за страната е много по-малък. С имунизация срещу хепатит Б, с 4 приема, т.е. деца, които са завършени, са завършена имунизация с 96,7%. От подлежащите за имунизация срещу туберкулоза имаме обхванати 98,01%, говоря за новородени. Тоест децата, които се раждат в родилно отделение, там им се прави първия прием или имунизацията срещу туберкулоза. С завършена имунизация срещу дифтерия, тетанус, коклюш, полиомиелит, хемофилус инфлуенце са обхванати 96,7%. Това са децата обхванати с 6 и 5 компонентни ваксини. Тъй като по указание на Министерство на здравеопазването, родените от тази година, а пък и миналата година имаше такива периоди, когато обхващахме децата и с 5 и с 6 компонентни ваксини. Но съставките са едни и същи. Реимунизация против дифтерия, тетанус, коклюш, полиомиелит и хемофилус инфлуенце тип Б също 96,5% с ваксината тетраксим. Вие знаете, че през изминалите години имахме голям проблем с тази ваксина. Нямаше я доставена, нямахме я в достатъчно количество, имахме набори, които изоставаха много в имунизации. Това са 6 годишните деца. Така че миналата година Министерството на здравеопазването не осигури достатъчно количество ваксина и ние сме постигнали миналата година 97,2%. Искам да кажа, че това е един много добър процент. Това означава, в този процент влиза и тези деца, които ние не сме ги обхванали през изминали години. Тоест, имаме обхват за тези деца, които са пропуснати и тези деца, които подлежат през 2017 година. Имунизирани на 13-месечна възраст с ваксината морбили паротите рубиола 96,5%. Реимунизирани на 12 години срещу морбили паротите рубиола са 96,8%. И тук вече искам да кажа, че имунизацията срещу тетанус, тетанус дифтерия, не само при нас, но по принцип и в цяла България, протича много тежко. Там вече проблемите не са много големи. Искам да кажа, че на 12 годишните деца, които все още са до 18 години, процента е 95,9%. За останалите групи от населението, тъй като знаете, че тази ваксина се провежда до края на живота, е много сложно, тъй като основната причина за необхващане с тетанус дифтерия е неявяване при повикване. Препоръчителните имунизации са извършени както в имунизационния кабинет на РЗИ, така и в практиките на общопрактикуващите лекари, информира доктор Таня Перчемлиева от РЗИ Стара Загора. Също така в имунизационния кабинет и общопрактикуващите лекари провеждат и препоръчителни имунизации. За момента говорихме за задължителните имунизации, които задължително трябва да се направят според наредба 15. Препоръчителните имунизации, които сме ги направили през 2017 година, просто хора, които са се обръщали към нас в имунизационния кабинет или в практиките на общопрактикуващите лекари, за срещу вирусен хепатит тип Б имаме имунизирани 15 лица, срещу вирусен хепатит тип А 18 лица, с ТАП имаме имунизирани 399 лица, това са вече в практиките на общопрактикуващите лекари, защото това е ТАП срещу, след нараняване. И те отчитат в отчетите и ние ги водиме като статистика. От грип, срещу грип са направени 627 броя имунизации. Срещу човешкия папилома вирус 353, срещу коремен тиф 15 лица, срещу ротавирусна инфекция имаме обхванати с двудозовата схема на ваксината 469 деца и с ротавирусната ваксина с тридозова схема 274 деца. През 2017 година не са регистрирани случаи на нежелани реакции след ваксинации.